Сега, приятели! Добре дошли в днешното, в епизод 2. Малко си взех почивка, защото имаше стримове, обаче малко бях болен. Се завършим в хардкор сервера, ето същите неща, просто съм с скин. В селото сме още, ето ни е къщата, малко съм ето ни е къщата. И днес къщият епизод на хардкор поредицата. Швем за желязо. Също трябва да берем хейбел. Първото нещо, което като дойдохме в селото, проверих е това. Тук имаш чест, аз го взех. Те са ледър брони, обаче сега ще ми кажете защо не събираш копър. Има копър броня. Копър бронята е същото като ледър, абсолютно същия армор като голда и ледър бронята, просто е копър от копър. Защото преди копър беше безполезна рода, сега е горе полезна. И обаче аз търся желязо, защото желязо, като намеря там желязото, се направи всичко фул инструменти и брони, ще ходя за диамант. Също така, че като видим тук може... Аха! Трябва да го взема това. Също така хляб имам доста малко, тъй че трябва да се бъдем на тях хлебеловете. Събираме хлебеловете. Само да го уча, защото съм втора смена и от 11 30 трябва да се включи 11-15-30 минути да провязването. Роза овца, това е много рядко. Това е много рядка роза овца. Овца, много рядка роза овца. Грем... Също така съм се включил Фулбрайта. Също така другото предизвикателство в хардкора, не можах да ви кажа първи епизод, 100 дена в хардкор Майнкрафт и като Dead No Found, извинявам се, че го купирам, нямам право да използвам щит. Аз ще имам право да използвам щит, просто няма да имам право да... Аз имам право да го използвам срещу скелети щита. Иначе до другите мобове и от крипър трябва да вземам щита и... Отпаят те зомбицата и там другите работи, няма как да съм с щит. Аз ще го купирам, ако няма видиш, аз ще го купирам просто да бъде по-интересно малко. Ето, казал, че... Охо... Ого, желязо. Ще да убия зомбито, се не потесня. Мане. Две айрон, 3 айрон. Осем айрон. Аз имам така беше подрешил каквото айроното, че... Кой айрон свързан да спече? Лудата и вятър. И хора да се пече айрончето. Айрона да се изпече, приятели. Изпече, бе, се изпече. Хайде, случихме.
Сега ще нещо гъвкате. Меча. Брадвата. Грел. Няма още 11. Добре, така. Да. Хубаво, това ще бъде от това видео. Просто трябва на училище. Вече бабай. И до следващия път ще продължим днес с търсенето на още айрон и диамант.